Семерджиев използвал мачете, докато пострадалият бил на земята в безпомощно състояние. Осъден е на 2 години лишаване от свобода. Трябва да заплати и 12 000 лева обезщетение на пострадалия мъж. Футболният национал Иван Бандаловски също е осъден на 1 година лишаване от свобода с 3 години изпитателен срок. И той за нанасяне на средна телесна повреда на същото лице. Трябва да заплати и обезщетение от 8 000 лева. Започват проверки на компаниите за бързи кредити. От Комисията за защита на потребителите ще правят инспекции в офисите на небанковите институции в цялата страна. Причината – множество сигнали за неясни или объркващи условия в договорите и подвеждаща информация.